Здравейте, хора! Днес ще играем... Само да ви кажа. Днес ще играем Free Fire Free, които не така по Free Fire ще видят. Ако знаят Free Fire и ще гледат. Аз качвам всеки ден в 5 часа видео с късничко малко до 7. Да, е един час. И сега ще видите, хора. Тук малко не... Ето, хора. Вижте какъв съм, хора. Имам. И това ми е любимото. The Legend. Това ми е любимото, хора. И сега ще се ви да подаръците, хора. Какво имам? Аз малко играх, да се вдигна малко. И съм. Които знаят Free Fire или Free Fire, знаете ли, че имат такова? И аз съм по Team 4 и още малко да ме свали, ставам по Team 3. Ето вижте, и това ще стана по Team 3. И ако завърша по Team 4, ставам това диамант. Лилавото. Това хора страни от лилавото. После Хервик червеното. После Голд Хервик, Мастър и Голд Мастър. И съм най-силния. И сега, хора, ще играеме на Squad Ranked. Да не рискувам да ме сваля. Аз съм в Squad Ranked. Извинявайте, хора. В Squad Ranked бях диамант. Какво беше? Бях диамант 3. Това лилавото 3. Ама ме свали и на Голд 2. Аз се вдигнах и сега съм на Голд 4. И след Голд 4 по Team 1. Така нагоре. Сега да започваме. Старт натискам. И имам си животно, хора. Едно топченце. Това Стилиян съм аз, Роналдо. Които знаят Фрee, аз съм Роналдо. Ето сега, хора. Ще си взема лед. Ето ми и са оборниците. Нямам интернет, хора. Малко ще гледам. Не. Малко, хора. За малко. Трябва да не ме убият. Айде, умери. Хора. Виждате ли neko? Ето. Вижте какъв танц имам, хора. Втори рунд. Вижте, играеме
до 5 часа само в рефире. Взимам си Матио. Само да ще и така. Имах се оръжие. Сега да убиеме хората. Кой по-нава Free Fire да напише в коментарите какъв ранг е. Платин, голд, диамант. Зависи хора от човек. Убихме го, но убихме ги хора. И хора, аз малко съм болен и трудно ще кажам видеа. Трудно. Трябва да се постарая за всичко заради вас. Правя всичко. Ако искате хора да един giveaway ще има и той е трябва да спечелите една гривна на Сандърсте и Криси, да, и на антистил картичката и очилата. Ако искате тия неща, трябва да се абонирате за канала, да лайкнете видеото и да напишете в коментарите хаштаг Алекс. Тук ще се кача на кемпа малко. На кемпа. Искам да... не успя хора. Ама за малко. Видяхте ли? Не е честно. Не е честно. Не мога хора. Ама искам да се кача. Ама те ще свършат. Хора, пак не става. Нищо. Кой е, бабо? Това е аларм. Да, хора, в просорична ма звъни. Добре, хора, това бе се отказ. Да, спечелихме. Сега да видим, ще ми даде ли още една звезда. Още 3 игри, хора. И ставам платим 1. Още една игра, хора, просто. Още една. И сега още ще играем. Имам още половин час. Мисля да играем, хора. Заради вас и само заради вас и само заради вас ще играем на ранкет. Ще играя, хора. Заради вас ще играя, хора. Ето. БР ранкет. Какво иска да ме прави? Да ме свара, да ме дига? Ще играя заради вас и само заради вас. Натискам. Сам ще играя, натискам Старс, ама преди да натиснем Старс, ще махна това. Ще си сложа прилеп. И ми се казва Хари. Прилепа. Много е сладък.
Ето хора, ето ме те са при Хари. Здрасти, Хари. Здрасти. Добре, хора. 1, 2, 3, старт! Почна се хора, сега да изчакаме да ни пусне на играта. Трябва да изчакаме. Вие какво правите? Как сте? Да, хора. Да ви припомня за giveaway още. Ако го помните. Ето, скъпи хора. И пак съм с Роналдо. Ето. Трябва да убия всичките тези хора. Направо, не знам как, ако мра и ме свали на платин 3, направо не знам хора. Не знам просто хора, не знам. Не знам хора. Ай, пускам. БР ранкето страни. Ето хора. Его самоледа. Направо откача. Не на там. Никъде скача. Там. О, не. Които не знаят Free Fire, това синьото. Кръглото синьото е синя зона. Означава, ще има много хора там, в синя зона. И така, че може в друго още малко и ще кацна на синята зона. И ще видите какво е. Да. Взех си едно такова за така да изстрелвам. Ама няма да ми е необходимо. Не, хора. Ето хора, може да ме убият. Хора, убиха ме. Какво е това? Не. Не. Пусна ми пак май бонус. Добре. Убиха ме първата Нали ви обещах да хода в синята зона. Извинявайте. Ето синята зона. Има много хора. Край. Хора! Знаех си хора! Леле. Знаех си тия нещастници. Тъпи хора. Леле. Я да видим, ще ме дигне или ще ме свали. Хора, не. Хора, минус 22. Хора. Просто няма да играя на ранките, ще играя на склад ранг ще си играя. И така хора, имам още един подарък. Искате ли в следващото видео, когато ще утре, да играем една игра, ама тя е тайна. И гласувайте да или не да играем една тайна игра.
Б. Знаете, само гласувате. Да или не? Гласувайте. През това време ще играя Squad Ranked пак. Така, хора, имам прилепче. Имам много оръжие. Имам от братовчет ми е това, ето от облекло без анцука и обувките. Само големото остра ни на ръката ни, на ръцете ми. Това ми е от братовчет ми. Що е това? Ще да кажа, хора. Също е това ми е от братовчет ми. Е това, хора. Ама аз си го купих. Е това. Много яко. Много си харесвам. И е това. Много си харесвам, хора. Много. И е това. Ми е за 29 дена. И е това ми е за 50 дена. А тия е това от братовчет ми. И е това. Са ми безкрайни. Ама аз си носа това повече. Защото ми кефи. Имам нещо. Имам да специален някакво оръжие. Ще тегна. Да видим. Да. Бъдна ми се едно такова. Хора. Сега тук. Тия са много полезни. Но. Това е човек. Ама аз съм човек. Тъп. Много съм тъп, хора. Какво мога да си купа? Какво мога да си купа? Всичко е по 200, хора. От 100 нагоре. Я да видим тук. Имам 8 такива. Тук са 15, 29, 89, 5. Ама 5, 2, 4, 4 са безполезни. Хора. Ай, това имам 116. Мисля да си вземе това за момиче. Или па, хора, ей това. Или па това, хора. Това избирам, хора. Това избирам. Я да видим само това. Стойте, разгледаме всичко. Ей, това ми харесва много. Много ми харесва. Дано е хубаво. Ако не, няма да го вземам. Безкрайно ли? Безкрайно. Хора. Решението ми е за това. Я да видим на другите. Да видим. Да. Хора взимам. Го. Има и бонус. Няма бонус това. Избирам, хора. Това ще бъде за мен. Къде бе? Не, момиче, аз не съм женкар. Това, хора, ама без шапката, хора. Става ли, хора? Или хора, това. Хора, не знам, труден избор. Или па да си паза, хора. Ако имам едно купченце, аз събирам такива 21 имам. Ако виждате горе в хикса, имам 21. А тук ми трябва едно купченце за човек.
Вау, хора, ще си взема храст. Много искам храст. Е, тук за 100 такива едно купченце. Едате в това. О2. О, не. Хора, трябва да... Хора да спечелям. Това ли? Или това хора? Хора, използвам много това. Хора край. Това хора. Не, хора, това е. Не мога. Добре, хора, просто е така. Какво ми се паде? Затварям очи. 1, 2, 3. Затварям очи, хора. 1, 2, 3, хора. Отварям се. Едно обикновено за 85 дни. Сега. Бактерии не се падне. Ей това хора, защото много... Вече 14 дни. А за 7. Може да бъде 14 дни. Хора, и това става. Хора, една лъжна новина бе, за да искам ви излъгах, защото трябва да тръгвам на много важно събитие и така че ще играе една игра с класовата ранкет и ще прехора, защото трябва да хора на едно събитие и много работи, хора. Пускам се, хора. Ето и това ме. За другото, че ми наплатим едно. Аз не... Платим 2. Братовчет ми, ако ви покажа братовчет ми, ама не мога да ви покажа, защо почна. След играта ще ви покажа и приключа видеото. И ще снимам всеки ден от 3 часа до от 3. Да, ще снимам от 3 часа до 4:30. А сега е 4:30. Не, 4 и 19. Още няма и половина. А кога са 35 тогава? Не! Свалимо! Не! Ще те убия! Давай! Не! Не! Дигнете ме! Мене. Какви сте гани? Няма да ги вдигна, хора. Не ме дигат. Хора. Ай, такъв е живота. Не, осъжихме. Бачи гадите хора. Уф, лили. Хора, просто ще ви видеята. От колко до колко.
всички. Имам 0 кила. Ама как 0 кила? Аз ги убих. Направо хора. 9. Които не знаят да играят в Рефире или Free Fire, това нещо, това оръжие, къде да жим и виждаш отстрани, така да се скара по 3. И най-силното оръжие в света. Но адски хубаво, адски много хубаво. Адски хубаво, адски възможно да се стреля с него и мога да убивам с него всичките хора. Ако имам късмет, хора, ако имам късмет. Ама всеки път се случва така. Не е честно. Ами имам пак скара по 3. Това е последния рунд, хора. Имам жилетка за 1000. Какво казваш, бе? Окей, виждам. Да, хора. Това е последния рунд и ще кажа от колко до колко. Ще играем във всеко видео. И как ще играем. Успяхме, хора. Отива във въздуха, хора. Ако не знае, някой това бяха, той въздух се нарича. Ако ходиш, умираш и ти взима демидж. Кръв. И сега да видим колко ще ме вдигне. И свършваме видеото. Браво. Стой това. Идваме плюс. Вау. Хора, за първи. Щом толкова сте яки фенове, ще играем 8. Ако направим боя, става платим 1. Искате ли? Хайде, почваме. И ще кажа от колко до колко. Почвам 8, защото сте много яки хора. Почвам, хора. Ето, хора. Още една боя. И ставам синьото, хора. Пред пред телефоните. Сряда. Пред телефоните. Всички фенове в сряда. И ще се направя диамант 1. Сега ще се направя от жълтото голд. Ще се направя платим синьото. После от платим диамант. После от сряда в петък ще се направя силен, много силен. Много. Хора, ще кажа всичко на края на видеото. Това е последна. Трябва да спечелиме. Никакъв шанс. Трябва да спечелят. Искат? Help me. Не измами. Next.
Динекс. Да, хора, Динекс ми казва. Тъп е за това. Не грамоте. Колко е 5? 6 по 6. 6 по 6. 36. 5 по 5. 25. Ей, там се крие маймуната. Нави. Още 2 рунда. Гора. Още 2. Нямам търпение, хора. Да стана. Платим 1. Направо нямам търпение. Ето ги. Дайте да вдигна. Сега, хора. Вижте какъв танц имам. До сега имам аз от всичките. Аз имам от всичките най-много килове. Който не знае какво е килове, означава убиеци. Така. Напряко. Не! Убихме хора! Кемпът! О, хора! Няма да спечелиме. Няма. 2 срещу 4. Как ще се случи в това? Няма да се случи. Как ще се случи? 2 срещу 2, арте де! 2 срещу 2! Не, обръщ. Нищо хора. Ще си върнеме. Ще ги убиеме на прах. Я ги бе, алок. Да съм Роналдо хора. И това е врагът ми, алок. Бебе! Ела бе, не бегай! Страхливе!
Айде хора! Тук сме! Тук сме! Тук сме! Тук сме! Тук сме! Ха-ха! Гледайте! Ха-ха! Сега. Аплодисменти! Аплодисменти! За платим! Платим едно! Вижте хора, чуйте, гледайте! Платим едно! Хора! Много се радвам! Много се радвам! Много се радвам! Много се радвам! Платим едно! Платим едно! Сега ще ви кажа, хора, всичко, което не знаете. Сега. Да, мерси. Стойте само да видя и това. Хора, значи. Чувайте. Всеки ден от 3 часа до 4:30 ще играем различни игри. Следващия епизод или игра ще играем... Ама няма да ви кажа сега играта. Ще видите утре в 3 часа. И ще видите играта. А вие имате задачата да напишете в коментарите. Искате ли тази игра или не? Ама вие не я знаете. И пишете да или не. Да или не. Вашето решение. От мен познайте. Довиждане и харесвайте това видео и се абонирайте за Лидия Стоянова и лайкнете това видео. От мен. Чао!